Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Univerzitetski magazin. Emisije u kojoj istražujemo teme iz sfere akademske zajednice. A danas ćemo otići korak dalje. Otići ćemo u Bugarsku. Imam čast da ugostim gospođu Dijanu Vancovu, predstavnicu Univerziteta Sveti Kirilo i Metodije iz Velikog Trnova, koja je ujedno i predstavnik univerzitetskog izdavaštva, zapravo urednik u Velikom Trnovu. Dobar dan, Dijana, i dobrodošli. Благодаря, добре заварили. Recite nam, da li ste imali priliku da bolje upoznate Kosovsku Mitrovicu i kako vam se sviđaju naši ljudi, naš grad? За първи път съм в Косовска Митровица и съм с отлични впечатления. Изключително красив град, макар и не много голям. За хората не мога да кажа нищо друго, освен че са изключително добросърдечни, добронамерени, усмихнати и много красиви хора. И млади, и по-възрастни. Hvala vam na tako lepim rečima. Recite nam... И с удоволствие бих се върнала отново. Jel da? Da. Baš nam je drago da smo tako dobri domaćini. A recite nam, koji su vaši utisci o našem univerzitetu, o našim fakultetima? Sada ne znam koliko ste imali prilike sve da obiđete. В вашия университет съм благодарение на моя колега Емил Матов, който отговаря за връзките с обществеността на нашия университет. Тук се срещнахме с ректора, с заместник ректора, с декана и заместник декана на филологическия факултет, с колегите от ректората, от отдела за Еразъм практики и с вашия пиар Наташа, която е прекрасна също. Сърдечно и благодарим за отношението и за това, че не ни изостави през всичките тези дни. Както и на вас благодаря за отношението. Изключително приятно впечатление ми направи екипната работа в университета. Това, че всички са като едно голямо семейство и без значение кой каква позиция заема. Da. A recite nam, eto vi ste sada pričali sa dekanom Filološkog fakulteta i kakvi su dalji planovi u ostvarivanju konekcije između naše dva университета? Да, срещата с декана и заместник декана на Филологическия факултет беше във връзка с идеята да създадем контакт между нашите списания, които университета издава, научни списания, и списанията, които има в вашия университет, 9 на брой, доколкото запомних. Има такъв предварителен разговор, но всичко предстои да бъде официализирано, да бъдат подписани договори, за да може наши преподаватели да публикуват при вас и ваши преподаватели в нашите списания. Защото има доста сходни дисциплини и доста сходни направления, по които биха могli да представят своите изследвания. A recite mi, kada govorimo o izdavaštvu, kakva je situacija u Bugarskoj, sa kakvim se sve preprekama nalazite и какви са mogućnosti? Нашето издателство е основано през 1999 година. Издава научната продукция на преподавателите от целия университет. Ние имаме 9 факултета в Великотърновския университет. Всеки от факултетите има списание, някои имат по две списания. Издават се също така годишници, научни сборници от конференции или посветени на отделни личности или на отделни теми. Има изключително много учебници, свързани с образователния процес. Също така монографии, които са свързани с академичното израстване на преподавателите. Работата ни е както във всяко издателство. Напоследък доста по-напрегната, свързана с така наречената наукометрия, т.е. определен брой точки, които трябва да наберат преподавателите, за да израснат академично, да станат доценти, професори, доктори на науките. Динамична работа, екипа ни е много малък, 6 човека сме, но си обичаме работата и мисля, че това личи по изданията. Донесли сме за библиотеката на Филологическия факултет 3 много така красиви издания наши.
Мисля, че харесаха на колегите и в бъдеще също бихме дарили и други книги, стига да са полезни. Prelepo. A recite nam kako ocenjujete dosadašnju saradnju vašeg univerziteta sa našim univerzitetom? Koliko ste upućeni u to? Доколкото съм запозната, представителна делегация от университета вашия на Косовска Митровица е била вече в Велико Търново. Доста голяма делегация. Останали са доволни. Посетили са много забележителности в нашия град, който е бил столица, известен период от нашето историческо развитие през средновековието. И има доста интересни паметници на културата. Освен това, наши делегации, доколкото знам, не са посещавали вашия университет. Имам предвид официални делегации, по-скоро свързани с програмата Еразъм са посещенията. Но биха могли тези връзки да се засилят и да бъдат по-интензивни, защото тук в района също има и други забележителности, които могат да бъдат посетени. Сърбия е известна с това как съхранява своите паметници на културата, как ги представя и това е обект на интерес би било от наша страна, както и от ваша. В България също има доста неща, които бихте могли да посетите. И паметници, и културни центрове, и други градове, но основно в Велико Търново ще бъде свързано с академичен обмен. Може би и на студенти, но това е бъдеще, което предстои да бъде развито. Jasno. Pa u suštini svakako bih i vaš univerzitet i naš univerzitet samo dobrobiti imali od toga da eto, učimo jedni od drugih. A eto, možete da nam za kraj kažete neku vašu poruku našim studentima, našem osoblju? Първо и основно, което пожелавам на вашите студенти и на цялата академична общност е да бъдат здрави, което е едно важно условие за добро бъдещо развитие, да обичат университета си, да обичат родината си, да бъдат все така усмихнати, сърдечни и добронамерени. Hvala И пожелавам успех на всички. Hvala vam. Još jednom, hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala vam što ste bili naš gost i što ste bili naš gost eto, u Kosovskoj Mitrovici, ne samo na našem univerzitetu. Želimo vam svakako uspešan nastavak saradnje i da se što više družimo. Da, hvala Jona. A vama, dragi gledaoci, hvala što ste bili još jednom uz našu emisiju. Do skorog viđenja.